Здравейте, драги приятели, аз съм Риан Маринов от ForSales.bg и днес ви нося един от, може би, най-практичните и компактни челници, които някога съм тествал за вас. Хайде да го разгледаме! Едно от най-готините неща за този челник не е това, че е най-мощния, защото не е най-мощния, няма супер много функции, но това, което прави, го прави изключително добре и то е да бъде практичен. Сега сигурно си казвате какво значи да бъде практичен. Означава, че върши перфектна работа за всеки, който го използва по предназначение поне. Вижте каква му е схемата. Значи той има отпред ето тази гъвкава светеща лента. Тя служи за да осветява нещо пред теб докато работиш, но също има фенерче, което свети надалеч. И всичко това е събрано в нещо толкова компактно, което едва се показва от самия ластик. Но освен това има още едно нещо, може би две, които го правят много смислен продукт. Първото е, че се зарежда с USB Type-C, което означава, че няма нужда да му купувате батерии или да ги сменяте, всичко е вътре в него. Затваря се с такава гумирана тапичка. Не можете да плувате с него или нещо такова, но по принцип е добре защитено. И отстрани има сензор за движение. Сега ще ви покажа какво прави той. В момент да си го сложа, значи жълтото трябва да дойде точно отпред. Ето така, отпред, нали? Да. Тук имаме два бутона. Сега ще ви го покажа на тази камера. Тук имаме два бутона. Единия светка това, което е отпред. И аз мога, дори с тези светлини, които са тук в студиото, мога да виждам доста добре какво правя. В смисъл такъв, виждам светлината, въпреки всичките тези светлини. Ако ги спръш, виждам още по-добре, естествено. Но имам предвид, ако сте на тъмно, това въобще не е малко светлина. Не знам как ме виждате на камерата, но количеството светлина въобще не е малко. А е толкова тънко, в смисъл и меко, то просто се приляга към главата. В същото време обаче имаме момент, второто копче, което позволява да включваме и изключваме светлината с движение на ръката до този сензор. Каква е идеята? Идеята е, примерно, ако търсите нещо, копаете, пипате, мръсни сте и не можете да търсите копчета, по този начин можете да го включвате и изключвате. Това е. Затова казвам, че е толкова практичен. Но, освен тази светлина, естествено, в момент, че изключа тази функция, за да не ни бърка, ето сега, нищо не се случва, имаме опцията да го направим малко по... Какво стане? Изключих ли го? Сега, че не мога да разбера, аз като не се виждам така. Така е по-слабо, а така е другата светлина, която свети право напред. Естествено, можете да се намести, но аз нямам, съвсем случайно го сложих перфектно. И накъде се завъртиш главата, натам свети. Това не е удачно за наблизо, защото не осветява толкова добре. Другото разпръсква светлината навсякъде. А това е малко по-концентрирано, просто като фенер. И вижте какво може да направим. Така е изключено, включено. Обаче, когато по-бързичко прецъквате, можете да включите няколко неща едновременно. Тоест да бъде по-слабо, да бъде по-силно и слагам с ръката отпред да мога да разбера кое, кога, какво прави. И на това също имате тази функция. Тоест не е само при предното, а и при страничното. Разбирате ли? Може да се опитате, чайте да го спра това нещо, че ще ви заслепява само. Можете да се опитате колко време би издържало това нещо с един заряд. Според спецификациите от производителя, би издържало около 2 часа и половина на максимална мощност. До момент, сега ще го видя, до 8 часа на минимална мощност. 8 часа не вярвам чак да издържи, защото все пак това с батериката е много малко, но вижте какво е описано тук. 350 лумена светлина, това е количеството светлина, която излъчва. Copent, XP и това са някакви модели LED, които правят светлина. Wave Induction, което е като му помахаш да се включва и изключва. Да, работно време 2 часа и половина на 300 лумена, т.е. като работи само една светлина, доколкото разбирам. И време за зареждане също 2 часа и половина. Издържа на удари и IPX4 на влага. Какво е IPX4? Не знам. Сега ще проверим.
IPX4 означава, че има защита от пръски вода, което означава, ако малко завалява или нещо пръсне някаква вода, няма да го прецака. Но, а пише и лек дъжд. Но в никакъв случай не е окей за силен дъжд, за плуване или каквото може да ви хрумне да правите. Казвам го, защото го виждате, че е гумирано. Да, това му е защитата, но все пак не е направено за всеки ден, примерно ако те вали невероятен дъжд, това няма, не е водоустойчиво. Но пък има някаква защита, което е супер. Това, което го прави, както ви казах в самото начало, изключително практично, е колко е малко, тънко и влиза във всеки джоб. Ето така изглежда, когато го съберете. Ей, това е смисъл, буквално влиза в джоба. С какво да го сравня? Не знам с какво да го сравня. С телефон? Не, защото телефона пък е с друга форма, но супер малко и компактно е. Естествено, от тук можем да го... Не чувствам, че ми се отбелязва от тук на челото. Чак не спотило. Това можем да го направим така, че да бъде по-широко и по-тясно. Тоест имаме две настройки и от тях можем да го правим по-широко и по-тясно за всеки вид глава. Аз нямам много голяма глава и ми стои добре. Ако вие имате по-голяма глава, със сигурност може да се разшири. Идва си с собствен кабел за зареждане Type A към Type C, с който, както вече споменахме, ще му отнеме около 2 часа и половина да се зареди, което е супер. По принцип дори можете и от Powerbank да го зареждате. Но много ми хареса, дори не знам дали няма да си го присвоя, защото не съм виждал нещо толкова компактно. Другите са, нали, стои отпред стандартния челник, има сумати джаджи и така нататък. Това е просто нещо супер компактно, което си върши работата без да взема пространство и без да е сложно за употреба. Иска да ви го покажа, надявам се да ви се е сторило интересно. Ако това е така, в описанието под видеото ще откриете един линк, който ще ви заведе директно в страницата на този продукт в сайта ни forsales.bg. Оттам можете да видите допълнителна информация, снимки за това как, например, можете да го използвате, също както и актуална цена, която е динамична. Тоест, постоянно пускаме различни оферти, затова няма как да ви кажа цената сега, защото като публикуваме видеото, може вече да е различна. Постоянно имаме промоции, отстъпки, следете ги, защото ще попаднете на наистина много добри оферти. Та, отворете линка, който е в описанието под видеото. Също така, ако за първи път виждате нашия канал, горещо ви препоръчвам да се абонирате, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg и след това върху камбанката. По този начин ще получавате известие всеки път, когато качим едно ново видео и ще виждате някакви новости около света на технологиите, на джаджите и на домашните потреби. Аз съм Ян Маринов и до скоро!